Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси, изпратени на нашата електронна поща. Самуил Иванов пита, достоен ли е Валтери Ботас за мястото в Мерцедес? По-добре ли се справи от Нико Росберг и защо Мерцедес не вложат своите усилия и средства в развитието на някой друг по-млад пилот, по-добър, по-млад пилот, като Джордж Ръсъл? Аз мисля, че Валтери Ботас се справи доста добре в последните няколко години с задачите, които му бяха поставени в Мерцедес, и може би затова и запази така дълго в крайна сметка своята позиция като съотборник на Льюис Хамилтън. Това, с което Валтери не успя да се справи в последните сезони, е намирането на постоянно добро представяне във всяко едно състезание, във всяка една квалификация, във всяка една надпревара, което би могло да му осигури един дори по-добър статут. Защото Валтери, губейки точки в началната фаза на шампионата, както самият той обясняваше дори в Абу Даби по време на последното състезание за миналия сезон, в така един анализ, който направи пред нас малка група журналисти, той обясни, че реално е загубил шанса да се бори за нещо по-добро в шампионата твърде рано. И след това вече логично, при положение, че отбора се бори за спечелване на титлата, сам се е поставил в позицията да трябва да помага на Льюис Хамилтън. И това, което той смяташе, че трябва да направи, именно това изравняване на представянето си, справяне с спецификата на колата и на гумите и в всяко едно състезание. Не само на писта, на която по принцип той се справя силно, а и там, където нещата не са добре за Мерцедес, за техния избор на гуми, да взима максимум нещо, което прави Льюис, което не се отдава на Валтери. Иначе, дали Валтери е по-добър или по-лош пилот от Нико Росберг, честно казано, много трудно да се отговори на подобен въпрос, защото това са такива едни много сложни сравнения. Нико със сигурност беше, може би, по-амбициозен и в крайна сметка получи един отличен шанс, който използва по възможно най-добрия начин. Но като цяло, честно казано, не съм анализирал внимателно представянето на двамата. Примерно като скорост в една обиколка квалификационна, каква е дистанцията до Льюис Хамилтън сезон след сезон, с малко по-различни автомобили. Мисля си, че все пак Нико е така по-близо като данни, като цифри до представянето на Льюис от това, което виждаме като средно представяне на Валтери. Валтери има състезания, в които наистина блести, в които е супер бърз пилот, той е много талантлив пилот, но според мен няма постоянството от една страна и същото ниво на амбиция, което е необходимо, за да успееш да спечелиш световната титла в Формула 1 или поне да се опиташ да се доближиш до нея. Да видим, той обещава Валтери версия 2, 3, вече не знам коя подред в настоящия сезон, до каква степен ще бъде убедителен, какво ще успее да направи. Не съм съвсем сигурен, че ще видим нещо много по-различно от това, което така наблюдаваме като представяне от Валтери в последните години. Що се отнася до Джордж Ръсъл, безспорно изключително талантлив, безспорно много бърз, безспорно много по-амбициозен пилот е Джордж Ръсъл. Това, което гледахме от него като представяне във Формула 2, ако щете в виртуалните състезания, говори за съвсем различно ниво на амбициозност и на убеденост, че можеш да успееш. Дали ще получи шанс, също зависи в много голяма степен от общото развитие на събитията, изобщо в Формула 1, в Мерцедес, в частно какво ще се случи с договорите на Льюис, с договора на Валтери, ще останат ли двамата в отбора, единия ще си тръгнали. За мен най-така логичното развитие би било поне за още една година, 2021, когато автомобилите ще бъдат реално същите, каквито през 2020 година, Льюис да остане, вероятно обаче при него да бъде изтеглен като така бъдеще на отбора.
Джордж Ръсъл. Ако обаче, разбира се, всичко това така е с една далечна перспектива за запазване на отбора изобщо в Формула 1, без, примерно, продажбата му на фамилията Строу и целия холдинг около нея и така нататък, но много въпроси, а пък примерно Валтери да отиде в Рено, това са съвсем реалистични според мен прогнози, но дали ще стане, трудно да се каже. Джордж Ръсъл просто според мен трябва да получи шанс да се състезава с по-добър автомобил, дори в средата на колоната да видим какво ще е неговото представяне, защото сега в дъното, а миналата година просто смаза Кубица, но това не е съвсем, как да кажа, добра основа за сравняване на неговите качества. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.